скъпи приятели! Аз ще ви наричам всички до един, независимо от това познаваме се лично или не приятели, защото тук няма случайни хора, аз съм твърдо убедена в това. Добре дошли в България, София, добре дошли от дома. За нас, за око, България вече третата година е у дома. За нас, украинските българи, България е също у дома, нашия втория дом. И особена тази среща за нас, защото изпитваме особено вълнение. Като идваме при нашата прародина, като идваме до майка България, винаги така се огледваме да разберем как тя, как тя се отнася до нас, как тя ни приема. За нас е много важно. Огледаме се винаги, като стъпваме на всяка крачка, да виждаме с нас ли е тя най-накрая. Около, за да бъдем тук, премина през много препятствия и искам малко да разкажа за историята на Око, който ние познаваме. Започнахме кинофестивала в 2020 година, точно в годината на пандемията, когато просто всички бяхме затворени в къщите си и естествено попаднахме в червена зона в Болград и проведахме се напълно онлайн. Абсолютно някакъв такъв отрязан формат, гибриден, който за първи път трябваше да го направим. Втората година, 2021 година, направихме както искахме Болград, духовната столица на българите в Украйна, както ние наричаме. Малко се обрязан формат, защото ние не стигна финансирането, но ние го направихме на площада, събрахме се, танцувахме в хора. Идеята беше, като да дойдат колкото може повече българи също до Болград, защото това е точката между едната столица и другата, Киев и София. Имаше гости и от България, имаше и други гости, и от цяла Бесарабия, от Киев. Сетне започна войната, пълномащабната война. 2023 година, тук виждате и снимки, и 2023 година нас ни прие полския фестивал Камера Имидж, който ни даде една локация и позволи ни да извършим напълно нашата програма и да извършим културната дипломация. В 2022 година ни веднага започнахме и специални прожекции в България, защото аз видях, че има нужда, елементарна нужда да разкажем за нас, кои сме ние, коя е Украйна, каква е. Хората питаха най-елементарните въпроси, които аз мислих за всички са очевидни, а не. Имаше нужда просто да разказваме за културата, дори не за войната. А след не разбрахме, че с филмите и с този инструмент ние успяваме да завладеем сърцата и умовете и да разкажем истината и това наистина какво става в Украйна. И затова 23-та година още не беше възможно, т.е. сега не е напълно възможно да се провиждат фестивали, но тогава още съвсем беше в паника и в безопасност малко тежко. Ние се проведахме напълно в България благодарение на вашите дарения. Аз съм сигурна тук практически всички, които даряваха 23-та година и които сега ни помагат да останем живи, да можем да извършим този фестивал. 24-та година направихме и в Украйна, и в България пълни издания в Болград и в София. Много символично като за мен, защото едната столица, истинската на България и духовната столица на всички българи. И ето тази година сме тук. Но вече успяхме да завършим украинското издание. Украинското издание за първи път го направихме в столицата на Украйна, в Киев. И като го казвам това, наистина се радвам от тази възможност и гордост изпитвам, че ние можахме да направим такава българска амбасада в сърцето на столицата на Украйна. Под сирени, под заплахи на удари и ракети, ние ядохме българска храна, каварма, сирене, пихме българско вино. Научихме украинците да танцуват българско хоро. Научихме ги на български песни. Гледаха, включително, да. И моят филмът за българите в Украйна опознаха се с българската култура. Докарахме им български кукери, на които виждате изложбата на Иван Шешиев и на Украйнер. Така огледално решихме да представим изложбите за
кукерството в България и за маланка, който е такъв, да кажем, много сличен обред, който се прави също през зимата. Тези неща ги правим също с цел да разкажем за България в Украина, за Украина колкото може повече тук в България. Защото нашите народи наистина са много близки. Като фолклорист ви го казвам. Наистина са на много по-близки, отколкото мислят. И нашата цел ви това също да го усетите. И ето сега сме тук. Искам да кажа голямо благодаря на тези, благодарение на които ние сме тук. На всички дарители, които пак се подключиха на дарителската кампания, защото финансирането ни обрязаха. Много, много, много благодаря на всеки. Също така, искам много да благодаря Столична община София. Да, това всичко заслужава аплодисменти, защото без дори тази подкрепа ние не щеше даже да се наважим да дойдем, нали, защото просто като не знаеш, имаше финансиране, няма как да рискуваш. Национален филмов център. Посолство на Украина в България. House of Europe в Украина. Австрийски културен форум. Френски институт. Полски институт. Държавна агенция за кино на Украина. Держкино и казани. Български общински съвет. Областна администрация Одеса. Държавната служба на Украина по етнополитика и свобода на съвестта. Също така много благодарим на всички културни пространства и партньори в България, Дома на киното, културния център Г8, Сити Маркарт център, където сега се намираме тук. Фондация Гергана, която също информационно много ни помага и не само. Идея, рекламната агенция на Евгений Тодоров. Кой видя билбордите из София? О, браво! Това е той! Фондация Зона К2 и Фондация Манови приятели, която сега ни прави едно рамо за събирането на дарението. Също така благодарим на медийните ни партньори. БТА. Я знам, че тук има Лера Скорич, която е представител на БТА. Благодарим ви. Пропълнил Яна Маринкова, която непрекъснато пише за ухо и миналата година беше с нас в Болград, видя кинофестивала там. Кинематограф БГ, програмата Релиз БГ и Нитера ТВ, където ще има онлайн 10 филми от цялата програма само, обаче точно ще може да ги погледнете всички, защото 95 филма малко невъзможно, нали? Телевизионни канали на Украина също, Мы Украина, ICTV, Суспільна култура, Украина и Бесарабски фронт. Искаме да благодарим и на мецената Виктор Куртев и на ферибот Орливка и Сакча, който също финансираше изданието в Украина. И Вила Тинта, виното, което направихме с него, българско вино практически можем да кажем, защото българи го правят в Бесарабия и направихме колаборация, направихме лимитирана колекция на вино с нашия логотип. И киномисия и Мегого, това е тип Нитера в Украина, където бяха сложени всички украински филми. И така. Подготвихме ви 95 филма за тази годишното издание. Много. Разбирам, че само някои синефили ще изгледат цялата програма. Обаче кани ви да разгледате програмите, които ви дадохме на входа, ако не взехте да вземете, да видите, да изберете нещо, което на вас ще ви допадне. Анимация имаме, документално кино, игрално кино имаме. Имаме дори като жанри много разнообразие. Комедии имаме, не само филми за война. Обаче, лично аз, естествено, ви каня най-много на тези филми, които идват от Украина, защото десетки филми докарахме от Украина и вие няма да имате никаква друга възможност някъде другаде да ги видите, освен на нашия фестивал. Така че заповядайте, имаме такива фестивални хитови, с които ние наистина се гордеем. И кани ви в продължение на 10 дена ще сме основната локация, културния център Г8, в Дома на киното ще има вечерни прожекции и в Френския институт също имаме част от програмата. А сега много ми е интересно, просто за моя информация, ако може да видя колко тук има хора, които са от Украина. Вау! Вау! Благодаря ви! А сега
Вдигнете ръце тези българи, които бяха в Украина. Благодаря ви много. Само идването, само наистина живеенето там може повече да даде информация, истинската информация. Обаче ние се опитваме през филмите, през аудиовизуалния продукт да ви потопим в историята, да ви потопим в атмосферата, в това, в което ние живеем. И сега, значи, преди всичко, няма да говорим за война повече, защото фестивалът това е празник. И ние в Киев танцувахме хоро като за последно. И тук искам да се прегръщаме, да общуваме, да се смеем наистина като за последно. Казвам ви, хора, не е даденост утрешния ден. Ако се събудихме в Украина така сега, благодарим на Господ, още един ден, окей, значи може да вършим. Затова не ме питайте защо съм такава луда и въпреки това, че нямаме финансиране, дойдохме да го направим. Защото ние не знаем имаме ли утре. Луда съм, за някой е пълна лудост. Дори някои приятели ми казват и си абсолютно откачена. Окей, да. Но аз го правя, защото аз виждам тази нужда. И надявам се, вие също да почувствате това, че то наистина трябва. И сега, каня за официални приветствия на сцената нашите добри приятели, посланникът на Украина в България, нашата Леся Леща. Директорът на Националния филмов център господин Петър Тодоров, не знам тук ли е, да, не видях. Народният представител господин Манол Пиков. Закъснява може. Директор на дирекция култура на Столична община, госпожа Биляна Генова. Авторът на чудесната фотоизложба, един от немногото българи, които стигнаха до Киев, видяха Киев със свои очи и надяваме се скоро ние ще видим Киев през неговите очи, авторът на изложбата Иван Шишиев. Авторката на изложбата на картините, които виждате тук за войната, е българка, която пише картини за война. Силвия Антикова. Актьор, продуцент, член на журито. Човек, който много ни помага с селекцията на българските филми, които закарахме в Украина. Алек Алексиев. И нашия партньор тази годишното издание, новия партньор, на който много се радвам, е директора на Френския институт Люк Леви. Добър вечер, Таня. Както обичам да казвам, киното е изкуство за смели хора и това, че правиш този фестивал е наистина похвално. Аз ти благодаря, за мен е чест да бъда тук. Пожелавам наистина пълни зали и много хора да видят тези филми, които сте селектирали. На добър част на фестивала и продължавай да го правиш. Уважаема госпожо директор на Международен фестивал на етнографско кино ОКО, скъпа Таня и твоят неуморен и много талантлив екип, високоуважаеми директори на Национален филмов център на България, господин Тодоров, скъпи господин Манол Пейков, не виждам тук. Да. Уважаема госпожо Биляна Генова, скъпи директор на Френския институт в София, уважаеми господин Алексиев, уважаеми представители на парламента, уважаеми представители на Столична община, високопоставени посланици, my dear fellow colleagues,
и представители на дипломатическия корпус, нашите партньори, меценати, скъпи български приятели и наши сънародници украинци. Преди да продължам своето приветствие, моля ви да се спрете на миг. Нека се спомним най-напред за безстрашните герои, войници, които дадоха живота си за свободата и за независимостта за Украина и за сигурността на цяла Европа. Техният подвиг е щит, зад който днес стоим всички ние. Спомнете си майките, които държаха в ръцете си последното писмо от сина или дъщеря, съпругето, които за последен път чуха обичните преди техните мъже да заминат на фронта. Завинаги. Старците останали сами в студените села под обстрел след разрушени домове. Спомняте си децата, които се научиха да различават звука на снарядите, преди да се научат да четат. Децата, които се родиха и бяха убити от вражески бомби, преди още да изживеят живота си. Всички те са нашата болка и нашата истина. Моля ви да почетем техната памет с минута мълчание. Благодаря. За мен е голяма чест и невероятна радост да бъда днес сред вас на откриването на уникалния етнографски фестивал ОКО. Този фестивал звучи по-особено именно сега, във време на пълномащабната война на Русия срещу моята Украина. Когато войната пише нова историята и създава нови филми с нови смисли. Войната това са руини и смърт, но тя е и промяна на самата природа на изкуството. Тя откъсва творците от мирния живот и ги заставя да творят на езиката на болката. Днес киното се ражда от отломките на разрушени домове, от плача на майките и баща, от тишината на празните улици. То вече не е само за красотата или всекидневието. То е за избора и смелостта, за оцеляването, за достоинство и човечността, които се изправят пред лицето на смъртта. В кадрите на войната е само истината. В тази истина може да разтресне повече сърце, отколкото най-силните речи. В тази зала хората, на които искам да изкажа специална благодарност от сърце за всеки от вас тук. Благодаря ви много. И от името на посолството на Украина в Република България, позволете ми да изразя дълбока признателност към прекрасна България, към правителството, парламента, неправителствени организации, доброволци, всички наши приятели и симпатизанти. Вие подкрепяте Украина в тази страшна война. Ние усещаме вашата солидарност и тя е безценна за нас. Да държиш светлината в най-тъмните нощи винаги е полезно, когато не си сам. Особен смисъл на днешния ден придава премиерата на филма на талантливата режисьорка и директорка на фестивала Таня Станева. Нейната творба е не художествена измислица, а документ на нашата епоха и на нашата обща европейска рана, която разказва за красотата, която се опитваха да убият, но която прониква отново след руините. То ни напомня, дори когато изглежда, че всичко е изгубено, културата може да остане последната опора. Скъпи приятели, нека фестивал ОКО бъде символ на нашата обща памет и вяра. Нека изкуството ни напомня, че дори в най-страшните времена можем да скърбим заедно,
да усещаме общата ни сила и заедно да вярвам в утрешния мирен ден. Благодаря ви, че днес сте с Украйна. Благодаря ви, че днес сте с истината. Благодаря ви, че днес сте с човечността. Благодаря ви, че днес сте с нас на фестивала Око. Великият български писател Иван Вазов пише: и над гроба пак животът ще възкресне. Тези думи ни напомнят: дори смъртта и разрухата не могат да спря живота, ако имам памет и любов. Слава на Украина, да живеем в България! Ваше превъзходителство, скъпи организатори, уважаеми партньори на фестивала и приятели, спомоществователи, хубавата българска дума. Трудно се говори след думите на посланник Илашук. Аз също се вълнувам и мога да кажа, че за мен е радостно, че Столична община е партньор на фестивала, както и на много инициативи, свързани с Украйна от началото на войната. Аз вярвам в това, че киното, изобщо изкуството, говори за ценности и то ни кара да споделяме тези ценности, да разбираме по-добре другия, независимо от той дали е от друга държава, от друга националност, от друга възраст, от друга култура. Затова киното е моста между нас и традициите, които етнографското кино оговаря, са тези, които ни свързват миналото с настоящето и бъдещето ни като хора. Ценностите ни свързват като хора, не само като европейци, не само като народи, които са близки, но и като човешки същества. Пожелавам наистина повече зрители, повече хора да видят тези филми, защото съм сигурна, че така както организаторите говорят от сърце, така и тези филми са направени с сърце и с, разбира се, талант. Така че пожелавам успех на този фестивал отново и дано да можем да се радваме на свободно изкуство, на свободно кино и на свободно бъдеще като европейци, като граждани, като хора. Благодаря ви много. Добър вечер, Ваше превъзходителство. Таня ми каза сутринта, че ще ме покани да кажа няколко думи и продължавам да съм опъркан в днешния ден. Защото тези 3 години и половина те са много болезнени за всички. Те са болезнени за тези хора, които изпитват емпатия. Те не са болезнени за егоцентриците, за самовлюбените, за орките, които за жалост са част от нашата реалност. Орките, които са в парламента, орките, които са в президентството, така наречения президент и прочие. За тези орки сърцето не работи, душата не чувства, главата не мисли. Единствено парата играе ролята на каквото и да е било там. Те са малко, може би, но са много шумни. И благодарение на фестивали като този, който Таня прави, ние заявяваме и напомняме на хората, че ние съществуваме и сме тук. И че хората, които обичаме, милеем, скърбим за случващото се на няколко часа път от тук, сме много повече. Преди 2 дена се завърнах с Искра, която е тук Стайкова, мой близък нов приятел в моя живот, също човек, който е на страната на истината и на правдата. Бяхме в Европарламента да представим една изложба, която организирахме през месец юни. Украйна, любов и война. Тежка фотография на няколко стотин фотографии, 700 фотографии, фотожурналисти от цял свят. Представихме в Европейския парламент. На пръв поглед безсмислено представяне в Европейския парламент предвид ясната позиция, но
Там също се подвизават някакви копейки. Много странно, на улицата видяхме една даже с фамилия на руски автомобил при това. Много неприятна гледка. Подминахме, разбира се, тази личност, ако се нарича личност изобщо. Но така де, там се опитахме да провокираме евродепутатите от различните страни да вземат тази изложба и да я представят в техните градове. За да може онзи слепи, който все още не иска да прогледне, малко да му се отворят очите и кипенците. Мисля, че има вече твърде много факти. Мисля, че вече сме уморени да се опитваме да убеждаваме, но не трябва да се умаряме, защото днес чух някаква информация от една от проевропейските и проукраински партии в парламента да заявява много категорично, че се наливат нови мафиотски руски терористични пари в България с ясната цел да сеят все още повече пропаганда. Така че чудим се на къде вървя с всички тия думи. Ми вървим на там, че този фестивал е изключително важен. Трябва да го популяризираме, да му помагаме, той да продължава да съществува. Преди година успях да присъствам на фестивала в Украйна. Успяхме да се разходим заедно с Гого, Георги, с когото сме тук заедно. Мой Гого, както казахте вие. Да присъстваме, да разгледаме Одеса, да се влюбим в този град, да посетим фестивала в Болград, да сме заедно с Таня и с нейното велико семейство и да се докоснем до онази величествена бесарабско-българска гостоприемственост. Тази година не успях да отида в Киев, където много исках да присъствам, но миналата година, и това го разказах и онзи ден в Брюксел, има едни очи, които продължавам да виждам. Очите на една майка, която срещахме пред българското училище Раковски, чието син беше в плен, е бил в плен. И много често, като за малко спра да говоря или за малко спра да се разсейвам, аз опитвам да се разсейвам и да говоря постоянно, за да не мисля толкова много, в моментите, в които спирам, виждам онези очи. Онези очи, които са изсмукани и са изпразнени от всички сълзи. И просто си пожелавам никога да не видим нашите майки тук, с тези очи. Защото все още ни пазят и ни защитават украинските велики мъже и жени. Таня, тук сме, както каза, приятели, винаги ще бъдем тук. Надявам се, и това го повтарям от доста време, и ще продължа да го повтарям, надявам се скоро да дойдем в тя свободна Украйна. В момента се защитава нейната свобода, но да я видим без орките и без тези окупатори. Слава на Украйна и да живее България! Madame l'ambassadrice, Madame la directrice générale, Mesdames, Messieurs, уважаеми дами и господа, скъпи приятели. За мен, както директор на Френския институт, е голяма чест да ви приветствам тази вечер в България, в София. Изказвам сърдечна благодарност на организаторите на фестивала, най-вече на неговия генерален директор, госпожа Тетяна Станева, за вдъхновението и отдадеността, с който изгражда този културен мост между Украйна и България. Фестивал ОКУ е създаден в Украйна и от самото начало носи белега на украинската културна енергия. През последните години той се превърна в уникална платформа, която обединява украинската и българската публика. А днес в София ни предлага да се потопим в богатата международна програма. От 3 до 11 октомври София ще стане сцена на 90 филма от 52 държави.
представени на 24 езика, обхващащи континенти и култури, от игрално до документално кино, от анимация до експериментални форми. Тякмо за това за нас Френският институт беше от първостепенно значение да участваме в това издание като домакини на прожекции от 6 до 8 октомври, като партньори в секцията Око Специал, с 3 забележителни френски копродукции и като съорганизатори на дискусиите, посветени на силата на културната дипломация и на съхранението на паметта и традициите. Искам да подчертая още нещо. Присъствието на Украина в този фестивал е за нас повод да изразим нашата близост и солидарност. Се преживяваме трудностите и надеждите на украинските ни приятели и вярваме, че култура е най-силният път към разбирателство, справедливост и мир. Merci à toutes et à tous. Vive le cinéma, vive l'Ukraine, vive l'Europe. Дякую вам усім, хай живе кіно, хай живе Україна, хай живе Європа. Сега искам да кажете няколко думи буквално за своите си изложба Силвия и Иван Шешеев. И по това време, докато те говорят, дойде господин Скрипин и господин Манол Пейков. Искам той да дойде на сцената и също да ни поприветства, така че ти ще бъдеш, тъй като закъсня, Манол, ще бъдеш последния, който ще говори. Нали? И на теб отговорността, нали, да завършиш както трябва, с акцент. Силвия, моля да се появи. Уважаеми скъпи официални лица, уважаеми приятели, искам първо да ви благодаря, че подкрепяте Таня и Украина. За мен тази кауза е каузата, която най-много си заслужава в момента. Името ми е Силвия Типова и съм автор на картините с масло за войната. Когато се разбрахме с Таня да нарисувам тези картини, аз нямах никаква представа, че ще се изправя пред морални и творчески дилеми. Войната е отвратително нещо. Тя е визуално грозна, тя разкъсва, тя рана. И когато започвах да избирам какво да рисувам, последното нещо, което исках е истинско визуално интерпретиране, защото кой иска да има мъртви тела на стената си. Творческите ми колебания бяха насочени към това, че също не исках да героизирам войната. Не искам да правя войната нещо желано и нещо, което създава велики неща след себе си, защото няма победители в една война. И затова се спрях на символи. Картината, която ще се продаде тази вечер, за да подкрепя 88 батальон, е от Донбас. Той е град, който е напълно разрушен. Единственото, което е останало, е една църква. И се надявам тая вяра, която е в тази картина, да е вярата, която ние всички носим със себе си, че Украина ще устои, Украина ще победи и доброто ще възтържествува и някой ден ние от тук с вас ще се съберем при едни по-добри времена. Слава на Украина, живее България! Както казах, Иван Шешеев беше в Киев и преди той да каже няколко думи, искам да го попитам, да обещана пред всички, струва ли да очакваме етюдите в Киев в война? Нещо подобно? Здравейте, приятели! Вие наистина сте приятели, всички, които сте тук, сте обединени от една цел. Ще ви разкажа за две снимки. Едната е от далечен Казахстан, тъй като моята тъща
е всъщност от тези безарабски българи, които през 1946 година са изселени от Болград и Измаил в град Абай, Кагадийска област, Казахстан. Снимката е следната. Тя седи и гледа телевизия. Телевизията е руска. И там пропагандата и говори, че Украйна стартира войната. Това не е просто снимка, това е реалност. Много, включително безарабски българи, включително руснаци, които живеят там, те реално не знаят действително как стоят нещата. Те са абсолютно убедени, че те са в правото си да защитават своята родина. По същия начин. Сега ще ви разкажа друга снимка. Тази снимка, която направих в Киев. Няма я тук, няма как да я обясня, освен с тези няколко думи. Деца играят, смеят се. Между тях, на една пейка, е седнал един украински войник. Току-що завърнал се от ада на битките. И този войник е усмихнат. Защото знае, абсолютно знае за какво точно се бори. И вижда действителността. Това са двете снимки. Те са много различни, но реално определящи какво се случва и от двете страни. Киев е невероятно място. Често казвам, когато отидох там, като преди 2 години съм бил в Одеса, често казвам, типично по-български, почнах да се изнервям, защото там е изключително красиво. Изключително приятно. И чисто. Както тук имаме една приятелка фотограф, която не знаете Ровелеци. Не може да си изкориш фаса на земята. Срам те! Изключително много те срам чистотата, която е там. Тази среда толкова ми хареса, че аз където се... Общо често само нямах жена и те би се принесли да участвам. Киев е велик град. Украйна е велика и се струва да се борите за всяко едно парченце от нея. Нито една песечинка не давайте на окупатора. Слава на Украйна! Здравейте! Аз съм Манол и съм издател и освен това в момента съм депутат. Къснях, защото имахме натоварен ден. Днес беше делото ми срещу нашия общ приятел Костадин Костадинов за клевета. Беше много интересно. Жалко, че не присъствахте. Той категорично отказа неговия фейсбук профил да е негов фейсбук профил. В продължение на 45 минути се опитваше да громи съдийката и да я накара да си даде отвод, понеже преди 12 години била обучавана от Америка за България. И аз за пореден път се дадох сметка, че това, което правя, много важно, и то е следното. Причината аз да влизам тия схватки, да трябва да крия по 50 до 100 клевети по моя адрес от собствения ми профил всеки ден, е, че просто трябва да се отстоя на цивилизационна територия. И си спомних първия път, когато и изконната причина да кръстосим саби с Костадин Костадинов на неговата клика. Отяваме вещици, между другото. Макар че истината е, че освен него има още само няколко души, които категорично нямат никакъв морален компас в неговата група. Има там и много заблудени хора, с които аз се опитвам да работя. Както и да е, причината беше, че той е човек, който е тотален опортунист, изключително нагъл, използва всяка възможност да превзема територия. Първо те нарича доносник, после те нарича изчадие и когато не реагира председател на парламента, той зазема се повече и повече с територия и
И това ме доставя удоволствие. И просто аз много точно, интуитивно премерих преди година и половина на 26 февруари, че трябва да го атакувам в неговата слабост, мъжката му слабост, и го нарекох късопишко. В смисъл, че пише с къси букви, и той никога не ми прости и постоянно ме атакува с безбройни клевети. И сега отново в съдебната зала си проличава просто кой ще покави, кой лъже отявлено, кой се държи напълно безскрупулно и кой е на страната на правата. Мисля, че това е нещо, което трябва всеки от нас да се опитва да прави по възможно най-елегантен начин, ако е възможно. Например, всички бяха много изненадани, че аз не съм се оплакал и човек, който е направил експертизата, каза ми, на него психически това не му е повлияло. И че викат, ма защо не каза като Цончо Ганев, сърцето ми се скъса, така. Абе, няма да им доставя това удоволствие, бе, хора. Няма да им го доставя, защото те това искат. Трябва да изглеждаме. Дори вътре да ни боли, дори да се измъчваме, дори да се нервираме, дори да се разкъсваме, трябва да изглеждаме усмихнати и трябва да ги гледаме от височината на моралното си положение, което е винаги няколко хоризонта над тяхното. И затова мисля, че е важно да сме тук и че сме тук, и че сте тук тази вечер и че Таня продължава това си канско усилие, въпреки липсата на достатъчна подкрепа и българската държава, и институциите, която за щастие успява до някъде да компенсира с подкрепа, благодарение на дарения. Аз преди 2 дни пуснах пост и вече сме събрали, не са гигантски пари, може би 2500-3000 лева, но всяка помощ показва, че има хора, които са будни, има хора, които знаят истината и които разбират, че всеки малък жест на съпротива срещу насилието, срещу наглостта, срещу авторитаризма, си струва. И че го правим не само за себе си, правим го за децата си, правим го за поколенията, правим го заради мечтата си за по-добър свят. Поздравявам те още нещания за това, което правиш. Благодаря ти, че ме снимаш. Тя излъчва на живо през моя профил. Никой не трябва да задоволяваме само с издател, депутат, излъчвател, всичко по-малко. Благодаря ти за това, което правиш, не се отказвам. Може би с 500 лева да направим кучи и да докараме 5000 души за 500 лева. Само сме рекли, само сме да направим. Много благодаря, слава на Украйна. Приятели, моля да идете в залата, да вземете своите места, защото ние продължаваме. Благодаря ви за подкрепата. Искам да допълня само Иван Шешиев, че може би той само като посети някой Киев в Украйна ще разбере защо примерно аз не мигрирам никъде там. Въпреки бомбите и заплахите. Просто любовта не трябва да се обяснява. Аз обичам това място и за това се боря. Дано никой да не почувства тук в България какво е да губиш дома или да бъдеш заплашен да губиш дома. Затова всичко, което ни заплашваше господина, за който говореше господин Манол, той каза примерно, че няма да допусне от фестивала до година, т.е. тази година, да се извърши. И значи виждате, че ние победихме вече, нали? Остана Украйна да спечели, да победим и вървим напред. И ние обещахме и винаги искаме, нали, да правим, да, разбира се, че можем да направим на 500 лева и на 50 хиляди лева и на още повече. Извинявайте, че ви посрещаме без хапки, без храна, както винаги. Аз лично много комплексирам по този въпрос и аз съм длъжна просто да се извини. Мама да ме прости, че съм такава лоша безравка, но така, нали, сме научени. Обаче аз въпреки това много се надявам, че ви няма да бързате, нали, защото имаме малка музикална програма за вас, много песичка. Просто за да ви потопим в културната програма. Ще имаме филма, който е час и 20. Пълнометражният филм, моя филм Мъртва китка, който разказва за бесарабските българи. Ще видите моя дом, ще видите как говоря на чешмирийски диалект. Не знам, много ми е интересно, ще го разберете ви, но ще има български титри. И след това
Искам да ни бързате. Специално направихме ход свободен, за да може най-малките парички, които имате със себе си, да участвате в аукциона за 88-ми батальон. Ще има прекрасни лотове. Аз бих купила всичко, но трябва нещо на вас да оставя, нали? Няма да купувам само. Така че лотовете са прекрасни, да може да подпомогнем вече традиционно, защото колкото извършваме 4 години вече, на 4-та година, докато е война, ние и пазарче имаме, и благотворително, и правим аукциони за да подпомагаме на 88 батальон, който се базира в Болград и който се състои най-много от етнически българи и до които аз след фестивала ще ида до тях на фронт да ги снимам за моя нов филм, с който вече направих контракт с Министерството на културата на Украина, но там пак фокуса ще е върху Болград и върху българите. Така че да, аз се надявам да им докарам това, което ние днес ще покажем. И сега, искам да поприветствате нашата бесарабска украинска звезда, която живее в България и за наше съжаление, но за ваше щастие, пее тук, в България. И тя подготви една малка програма, за да може да се докоснете до украинската и българската култура. Защото тези две култури в нас, украинските българи, се съчетават и се сливат в едно. Приветствайте Кристина Жечкова! Благодаря много. Добър вечер, уважаеми дами и господа. Първо, преди всичко бих искала да благодаря на организаторите и на всички вас, които сте тук тази вечер, посветена на украинското кино и култура. Бих искала да започна с една емблематична българска песен "Здравей, как си, приятелю?" Един музикален поздрав за всички вас, присъстващи тук, защото именно приятелството и взаимната подкрепа ни дават сила. За всички вас! Здравей, как си, приятелю? Как добре ли я караш? Още ли вятъра носиш към своя бряг? Кажи ми, здравей, карам я някак си, даже страхотно я карам. Животът ми вятърна мелница, миг подир миг, ни троши. Налей ми чаша старо вино, стари мой приятелю. Махни с ръка и дай нататък, злото забрави. Най-актьори сме в театър, театър добър, малко лош. Ранима струна е душата всяка нощ. Най-актьори сме в театър, театър добър, малко лош. Ранима струна е душата всяка нощ. Здравей, как си, приятелю, как си? Как добре ли я караш? Още ли виждаш в сеня си своя град? Кажи ми, здравей, карам я някак си, даже страхотно я карам. Пресичам чужди площади и търся вас, търся вас. Уви, така стоят нещата, стари мой приятелю. Махни с ръка и дай нататък, злото забрави. Щом тази нощ е
много нека всеки да поема своя път. Благодаря ви. А сега следва една украинска, любима на всички ни песен. Вярвам, че всички много я обичаме и ще пеем заедно, нали така? Тази песен се нарича, всъщност тя се нарича "Одна калина". Калина символизира семейството, символизира корените, нашата родина. И в тази песен има едно много хубаво послание. Дори когато животът ни поднесе изпитание, винаги има една калина, която ще ни върне от дома и ще ни напомни кои сме ние. Благодарим, че бяхме заедно. Благодаря ви за тази енергия. Наистина, зад мисълта малко завръзнах, обаче ви ми стоплихте. Благодаря ви за тази енергия. А сега ще продължа с една
също толкова емблематична народна песен «Ой, у вишневому садку». По принцип тази песен е много мелодична, носи една нежност на ежедневието, на любовта, на дома, на семейството. Обаче сега има доста по-различен смисъл. Сега е символ на тъгата, на надеждата, защото войната отне семейства, отне домовете. И тази песен говори ни колко е важно и колко е силна човешката връзка и колко е важен мирът. Дали ще може само по-силно микрофон? Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетя,
край далеко своего. Благодаря ви. Благодаря ви много за всичко. И още един малък сюрприз. Аз вярвам, че имате търпение. Нали? Няма сирени, няма заплаха за бомби, така че наслаждавайте се от живота и от това, което ви докарахме. Ние наистина много се постарахме, ако следващия човек да бъде тук. Буквално от автобуса дойде насам, още и времето го задръста на пътя. И с голямо удоволствие каня на тази сцена фолклорист, етнограф, мой колега, преподавател в университета Шевченко, моята кафедра любима, член на журито на ОКО тази година, Владимир Щибре. Той се изпълни акапелно, по автентичен начин, точно автентичното изпълнение на українски народни песни. І той ще каже, що ви представить. Вітаю пані та панове з відкриттям нашого фестивалю. Господа и госпожици, приветствам ви с откриването на нашата песен фестивал. Хочу подякувати всім болгарам, Республіці Болгарії, всім за підтримку України. Искам да благодаря вас и България, Република България за подкрепата на всички українці і на Україна. Особисто хочу подякувати нашому міністру закордонних справ Андрію Севізі та його дружині Тетяні Севізі, які уможливили мій приїзд сюди. Искам особено да благодаря министра Севига на външните работи и неговата съпруга Татяна Севига, които много способстваха аз да съм тук. Дякую Тетяні Станівій, яка відкриває для України і світу, хто такі бесарабські болгари, знайомі з традиціями, культурою. Благодаря на Татяна, която цяла Украина запознава с традицията и културата на бесарабските българи. Все більше і більше людей в Києві знають, яке болгарське хоро, яка гастрономічна спадщина бесарабських болгар. Я особисто кожного року вже чекаю, коли будуть відео з лазерками, так, лазерового дня. Благодарение на Татяна все повече и повече хора в Киев се запознават с българските хора, аз особено лично всяка година очаквам видео от Таня за лазерките, които извършват все още тази традиція. І в знак подяки хочу виконати дві пісні. Перша пісня буде з півночі України. Це пісня «Псальм» про події 15-16 століття, про облогу православної нашої обителі Почаєва турецьким військом. И искам в знак на благодарност да изпълня две песни. Едната е, първата е за обсада на манастира, обсада от турски війська. І як молитва монахів допомогла врятувати обитель, і відбулося чудо, і обитель залишилася ціла. И как молитвата на монасите спаси тази сграда и монастира остана цял. А друга пісня буде з Херсонської області, з села Підстепне, яке окуповане з початку повномасштабного А вторгнення. втората песен е от Херсонска област, от село Підстепна, което сега е окупирано. Ой, зійшла зоря вечеровая над Почаєвом стала, вона стала, виступило турецьке військо, як та чорна хмара, виступило
Отець зарі із келії вийшов, слізьми умліває, умліває. Ой, ратуй, ратуй, Божая Мати, монастир загибає. Ой, ратуй, ратуй, Божая Мати, монастир загибай. Турки з татарми браму обняли, монастир звоювати. Матір Божая Почаївськая буде нас ратувати. Матір Божая Почаївськая буде нас ратувати. Ой, вийшла, вийшла Божая Мати, вона на хресті стала, вона стала, кулі вертала, турків вбивала, монастир врятувала. Кулі вертала, турків вбивала, монастир врятувала. Летіла зозуля через сад колючий, заплакали хлопці новобранці до прийому йдучи. Заплакали хлопці новобранці до прийому йдучи. Ой, то ж не зозуля, то рідная мати, прилетіла вона до прийому сина визволяти. Прилетіла вона до прийому сина визволяти. Нате ж вам, прийомці, коня вороного, та й випустіть сина із прийому парня молодого, та й випустіть сина із прийому парня молодого, бо у мого сина єсть важна причина, що за моїм сином молоденьким журиться дівчина, що за моїм сином молоденьким журиться дівчина.
малко украинския дух. Песничката беше от Херсонска област. Аз искам да представя моя филм "Моя приятел", който е от Херсонска област. Дома му е в окупация. Той не е просто приятел, той е надежден партньор и директор на българското издание "Око". Ние дойдохме само като десант за някое време, а цяла година тук в България работеше, пишеше писма, всичко правеше с документацията. Сергей Зиналов, моля, къде е той? Има ли го? Познавате? Аз много се надявам, че един ден ние ще се върнем всички в тези места, откъдето ни изгониха, и той ще може да се върне в своя дом, защото ние като говорим за неговия дом, дали да плаче. Да. Малка година имахме филм "Око" за моя дом, за моите дядо и баба. Някои от вас мисля, че виждали това кино. Благодаря ти, че поканихме, но просто аз бях там в кинобудка, така наричана, и първо, че искам да кажа, че давайте да подкрепим с малко аплодисменти тези хора, които там работят за тези събития, за нашите всички партньори, за Марк Арт Център. И много съм развълнуван и толкова се учи български язик и трябва ми да прочетох моите мисли, думички. Благодаря ви за подкрепа. Аз искам да още един път кажа, добре дошли на нашия международния етнографски филмов фестивал "Око". И както вие всички знаете от Таня и от нашия екип, тази година нашия бюджет е изключително скромен, и с такив малък бюджет обикновено такива събития не провеждат по принцип. Но благодарение на нашите партньори, приятели, успяваме да осъществим фестивала, да споделим киното с вас. Благодарим на българския народ, на нашите приятели, на всички международни организации и партньори, които подкрепят ни. И през цялата година водих безкрайни разговори с партньорите, за да може този фестивал общо да се случи. И това е моето благодарение и от всички нашия екип за това, че България и български народ ни приде толкова сърдечно, защото можем да продължим и мисля, че и за следващата година ще има и 7, и 8, и 9, и 10 юбилейный филмов фестивал. Благодаря ви, нашите партньори и български народ. Аз вярвам, че... Благодаря. Аз вярвам, че... Не вярвам, аз знаем, че "Око" е единствен по рода си фестивал, който обединява две държави, различни региони и градове. За първи път за тази година ние бяхме в Одеса също, не толкова в Киев, и в Каменец-Подольск, и в украински град. Да, благодаря ви от сърце, пожелавам вдъхновляващо кинопутешествие с "Око". И сега искам да имам честа да представя филма на Татьяна Станева, наша директорка, "Мертва китка". Това е документален филм за културата на зимните ритуали на българите в Украина и за това как те са засегнати от руската военна агресия. И мисля, че този филм не просто избран за филма на открытие, просто искали да голяма аудитория да погледнали как живеят украински българите в Украина, как те никой не тормозят. И мисля, че ви разберете и погледнете на своите братья българите от Украина. Благодаря ви много, че с нас. Можем да започнем нашето кинопутешествие. Това е нашата история. Това е моята история, която с голямо удоволствие. Това е
история за един загубен рай, който губим всеки ден, за съжаление. Не знам, успяхте ли да разберете, благодаря ви много. Не знам, успяхте ли да разберете, че това момченце, което накрая е войник, това беше същото, което суровакаше и целуваше ръка на бабката. Тези всички деца, тези всички момченца, нашите драги скъпи, те всички почти са на фронта. И много от тях са в 88-я батальон. Искам тук в залата присъстват от екипа операторката, едната от операторите, Надия Шумилина, тя продължава да снима. Дана Метанова, Даночка, може да ви всички познавате, вече кой да години, никой друг не би се справил с българските титли, защото този диалект явно ви не го разбрахте, нали? Браво! Дана също от моето село, всички тези хора, естествено, ние ги познаваме, всички изброени имена, които момичета казаха в разговора, тези всички наши познати. Няма сега да говорим за филма, защото искам да ви поканя за разговор в културния център Г8 на 10-ти ще има повтор на филма. Викайте вашите приятели и там ще поговорим вече, ако имате въпроси за филма. А сега искам да започнем аукциона, може да седнете. Значи, този аукцион го правим за 88-я батальон, който се базира в Болград и на който най-много българи етнични има. Значи, първи лот, който искам да обявим е... секунда. Първи лот... Така. Извинявайте, малко се развълнувах. Значи, на мен специално ми подариха такъв именна гилза, т.е. с мое име, която е диаметър 152 мм от САУ акация. Аз мисля, че само войниците разбират за какво става дума. Искам просто да изнесете, ако да я видим. Може ли? Може ли? Ето в тази страна. Ей такава. 88 батальон, благодарение на това, че ние постоянно събираме средствата и на мен подариха. Аз такава имам. Ако искате да сте единствените, които ще има такава гилза, тя, виждате ли, тя е така отрязана, благодарение на украински от 88 батальон. И тук много ми пасва и много, аз по същото правило живея, написано "Мы там, да ме потребни". Ние сме там, където ние сме нужни. Значи, стартова цена, айде няма да се дръготи да се занимаваме, айде от 100 лева да започнем и кой ще даде повече. 100 лева. Иска ли някой тази гилза да има за памет за 88 батальон? 100 лева е началната сума. 105. 105 има ви. Кой ще даде повече? 150, браво. А дети да надаваме още. 200, супер. Има ли 200? Кой още? Кой повече? 300. О, 300, браво. 300, кой ще даде повече? 301, 302, о, браво, 350. Единствен екземпляр, повече никой такива няма, повече в цяла България и в Украина много малко хора го имат, буквално единици. 351, 400, благодаря ви, 400, браво, 401, 402, 400 е вашата. Браво! Имаме сега
Примерно това всичко се записва и също така имаме на пазарчето малко сувенири от жените на военните от 88-я батальон, които помолиха също да продадем. Всички тези пари отиват за закупуване на специални костюми, които ги крият от тепловизорите. Не знам вярно ли превеждам. Които ни показват топлината, ни показват тялото, да, и ние са видими за врага. Тоест, всъщност, ние купуваме специално облекло, което им спасява живота. Това знаме е знамето на 88-я батальон. 88-я батальон принадлежи на 35-та бригада на морска пехота. Всъщност, те бяха в Херсонско направление, последно аз бях при тях. Сега още не знам къде са, но те са винаги там, където наистина трябват. Това знаме беше подписано от тях, когато бяха в Дунайско направление. Подписано, мисля, че повечето от тях са етнически българи, които оставиха своите подписи. Така че да започнем и с знамето. Значи тук пише при мен, че е 100 лева също. 100 лева започваме. Кой може да даде повече? Също е уникален, абсолютно неповторим. 120, малко ако може по-силно, да, 120 имаме. Кой повече? 150 лева едно. 200 лева. 300. Да, правилно ли чух? 300 лева имаме, браво. Кой повече? 350 лева. Имаме 350 лева. Браво. 350 лева едно. 350 лева две. 350 лева продадено. Да забележа само, че приемаме парички или в брой, или ако някой не може да приемем на благотворителния фонд Очи, който направихме, само да напишете в основанието, защото събираме там и за фестивала ОКО, просто в основанието напишете, че за 88-я батальон. И ние ще знаем, че то е за там. Добре, следващия лот. Бързо вървим търговията, браво на вас. Фотография от Украйнер. Украйнер, това е украинска агенция, която заснима култури по света и култури исках да кажа, по регионите на Украйна. И виждате изложбата от Каза Маланка, това е огледалния обред, същия като кукера. И ето е тази фотокартина е за вас. И започваме с сета и, вече е традиция от 100 лева. Кой иска да има спомен за Украйна, спомен за ОКО, за тази годишното ОКО, защото точно на това се фокусираме, на маската, да започне търговията. 100 лева. Кой дава повече? 150. 150, браво. Кой дава повече? 150 лева. И това е основно този обред Каза Маланка. Се прави основно в Черновицка област, Буковина, което е оттам тръгва, сега вече много популярно, навсякъде го правят. Там също има такъв перформанс, трябва да събудим земята, да изгоним тъмнината, да дойде светлината, новата година, козата умира, след там има доктори, които я събуждат, които оживяват я и по такъв начин се ражда новата година. Айде, кой дава повече? На 150 ли се спряхме? На 150, нали? Кой дава повече? 151, 152, 150, продадено. Браво! Добре, и сега идва снимката на кукери от Иван Шишиев. Ето е тази. А сега търговията върви за тази.
Ние си представите колко популярни бяха кукерите в Киев и как се снимаха с тях всички, как им бараха носленцата, как нали, много се кефиха от кукерите, от българската това и перформанса, които те изнесоха. И танцуваха заедно с тях хоро и въобще и изложбата, и самите кукери, и всичко, тази цялата българска амбасада направи голям шок в Киев. И така, започваме от 100 лева. 100 лева, кой дава повече, за да има такава уникална картина, разпечатана от нас, специално за изложбата, принадлежи на авторство на Иван Шешилев. 100 лева, кой дава повече? 120, браво, Милена. 120, кой повече? 120 лева за снимката на Иван Шешилев. 1. 120 лева. 2. 170. Браво, браво. Ето ценител на изкуството. Много Пейков. 150 ли казали 160? 70. 70, добре. 170. 170. 170, кой дава повече? Всички пари ще идат за специално облекло, което помага да спасява животите на войниците от 88-ми батальон, защото ги крие от враги, крие топлината, нали, от тепловизора, да ни ги виждат през нощта. Всичко сетне, като чеча може да прочетете и на страницата, ние ще посочим, ни даваме обикновено на тази доброволка Оксана, която събира, закупува и изпраща им, защото мъжи също в този батальон. Колко казахме? 170, нали се спряхме? 170 едно, 172, 200. О, супер, браво, имаме 200. 200, кой дава повече? 201, 202. 230. Гледай как се търгува този човек. 230. Кой дава повече? 231. Битката става жестока. 232. 250. Браво! Само да ни се сбийте тук, нали? 250. 1. 252. 253 продажи. И сега много особен момент, защото аз лично бих взела тая картина на себе си, защото за мен Силвия каза, че въобще е много интересно, че Силвия толкова далеч от войната не е била по времето на войната в Украйна, но я чувства толкова близка. Надявам се, благодарение на тези проекти и филми, които ни показваме и тя видя, това е и някъде в Донецко направление също, от снимка е пресъздадено, всичко е изгорено, всичко е разрушено, стана само църквата. За мен това е картина, която аз бих нарекла надежда. Тази църква е един маяк, който нали, дава надежда, че не всичко е загубено. Да започнем от 100 лева. 100 лева кой дава повече? 150. 300 лева, браво. Лера ли? Не. Ага. Добре. Не виждам от че се казвам, защото ви учите. 300 лева. Кой дава повече? 450. 450 лева. Браво. Кой дава повече? Колко беше? 500? Аз не мога сам да се надам. 450, ама аз мога да надам, нали мога? 450. 450, има ли? 500, браво, 500 лева, браво. Да, естествено няма да я туриш тази картина в спалнята, но ще може да я туриш някъде, където идват гости. Да, но може би не е толкова приятна за гледане, поне пък за мен, пък това е наистина не е за войната картина, а за надеждата, която идва след войната. Така че, колко беше 500, нали?
500, кой дава повече? 500. 625. О! 625, там имаше река, не искахте повече ли? 625. Има ли желаящи за повече? 625. По-бавничко. Няма бързане, да, ние бързане, сирени няма, ракети, удари няма, ми въобще си тук, нали, като на отпуска, така че 650. Обяснявай красотите на картината. 650, да, това пак напомням, това е някъде на изтока в Донецко направление. Вие знаете, нали, че руснаците те така презимат градовете, като изпепелит напълно града. Тоест, те така казват, че са победили, като унищожат абсолютно всичко, носят само смърт, само разрушение, а това е лицето всъщност на тях. Но има надежда. Църквата остана цяла. Това наистина върху истинска снимка е направена. Силва се вдъхнови от това и направи картина. Так, 650 ли беше? 25, окей. 625. Браво! 701. 2. 805. Обичаш дребнотиите, нали? 805. 805. 1. 2. 850, браво! 850 имаме... О, браво! Ще е хубаво. Цена. 850. 1. 2. 993. 993. 993. Само макар да запомням тези цифри. 993. Почти 1000. Почти 1000. За да улесня следващия. Да, за да бъде на 1 лев повече, но вече е шанса, нали? Почти 1000 лева. Закръглям, нали? Почти 1000 лева. Искате повече ли? Да, с средството, да, разбира се. Значи, 1, почти 1000 лева, 2, почти 1000 лева, 3, продадено. Браво! Аз те завиждам, да знаеш. Това е за теб, заповядай. И последният лот, който е много, ама ужасно много е уникален, защото е от кинофестивала ОКО и точно от тази година. Само няколко хора в България са обладатели на тези подаръци. Това е нашия принос за 88-ми батальон. И да ви покажа какво има тук. Значи тази година направихме колаборация с Вила Тинта. Това е винзавод, който е покрай моето село, което видяхте във филма. Значи виното... Да. Виното направено там в Бесарабия и ние направихме такава лимитирана колекция с логотипа и етикета на ОКО. Виждате тук имаме кукера, тук е коза маланка, тук пише истината е вътре, тук пише вино и кино. Сменяме традициите, нали? Няма какво. Кино и попкорн, вино и кино. И шестото издание, вижда се. Значи може да се запазите тази бутилка за победата, примерно, а може за Нова година. А може на Нова година ще е вече победата, нали? Може да бъде всичко, а може да си го оставите за по-късно. Също така, дава турбичка, what's inside, пише какво е вътре, спокойно може да се я носите, да пазарувате с нея, много е качествена. И най-интересното, което се кефиха много силно в Украйна, и това точно никъде няма в България, е такава чаша за вино, която също е маркирана с коза маланка и с кукера, и която е с дръжка за особените алкоголиста.
Не, за ценителите на изкуството. И така, значи, на изкуството, на винното изкуство, да. Значи, тук пише вътре на украински и на български е еднакво наливай, на украински наливай. Тоест, ако вече не може да говорите, просто показвате и нали, може да се прегръщате, може да, нали, докато там ви трябва да правите с ръцете, а тук то е вашо. И интересно сега, още важно да се каже, че тази дръжка е разработка специална, запатентована на украински автори. Те, затова точно в България го нямат и ако ще се появи, да знаете, че ще са кръци. Ние може да повлияем на това, нали, т.е. патента трябва да се закупува от Украина, той е регистриран. Мисля, че е добре за Балканите, доста, нали, комфортно. Значи, представете си, идвате на една така фестивал или на някакво парти, някакъв купон със своя чаша, така врете, най. Така че да започнем търга за целият този подарък, виното. Между другото, дайте да кажем какъв сорт, това е важно. Одеса Блек, това е одески чорни, както го казват при нас. Това е украинско вино, украински сорт на вино, който е регистрирано като там, примерно, шампаньо в Франция, като рислинг в Германия. Също така и Одеса Блек, да знаете. Одеса Блек, естествено Одеса и Бесарабия там се намира на Одески регион. Значи, започваме от много малко, аз мисля за такъв подарък. Повярвайте, това само себестойността на този подарък, 100 лева. Даже ние повече, нали? Ние повече платихме отколкото 100 лева. 200. Колко? 200. 200 лева. Имаме 200 лева. 250. Кой повече? 300 лева. Има ли още желаящи? 300 лева. 320, браво. Това е последния лот, забелязвам, така че повече подаръци няма за вас. 320, нали? 320. 355. Браво. Виждаш ли, Маноля? 355 и вие сте обладател на тази чаша, която е наистина произведение на изкуството. Още важно да се каже, че илюстраторката на етикетката е Ольга Роцик, дизайнерката, която направи нашата дизайнерка на всички тези прекрасни визии, които виждате, Лилия Топор, която също живее в Одеска област и в Одеса. Виждате колко свързано всичко. Така че доста талантливи хора направиха това всичко, което ви да може да ги купите. 300, колко беше? 355. Кой дава повече? 400, браво! Благодаря, че 400, но не 439. 400, кой дава повече? 444. Но макар лесно да се запомена. 444. 444. 444. Едно. Хора, това е просто точно тези пари, които дадохме за този подарък. Какво е това нещо? 444. Едно. Две. 500, браво! Браво, 500. 500. Последния подарък, последния лот. 500. И те отиват директно до 88 батальон. Колкото повече ще можем да съберем, толкова повече тези костюми, специално за това облекло, ще можем да закупим за тях. Колко беше? 500. Аз мисля за лотовете и губя цифрите, честно ви казвам, в главата си. 500. Не е специално. 500 лева! Уникалният подарък от ОКО. 500 лева едно. 500 лева две. 550. Браво. 550.
550. 550. Кой дава повече? Ади хора, 550. Това е 2 билета на този там. От Украина до България. 550. Просто да разберете колко скъпо струваме, нали, на око. Да бъдем при вас. 550. 550 лева. Едно. 550 лева. Две. 550 продадено! Наливай, викам. Какво? Наливай. Да, наливай. Или наливай. Или наливай. Всъщност това може да бъде не само вино, може да бъде нещо друго, примерно за тези, които не пият както мен. Така че, да, много се радвам, че станахте обладател на такъв подарък. И да, значи, благодаря ви хора, чакам ви в културния център Г8, чакам ви в Дома на киното, в Френски институт. Вземете си програмките сега на изхода, избирайте си прожекции, които ви харесват. Чакам ви на 10, за да може да обсъдим филма. И сега можем да идем да направим много снимки и да се прегръщаме и да се поговорим вече там, в фоието. Благодаря ви много. И тук филма на закриване. И тук, да, ви каня на закриването 11. Благодаря ти много, че напомни. На 11 тук ще е закриване с игрален украински филм, който се казва Памфир. И там фоном минава такъв, аз бих казала драма, въпреки това, че има много. Но всеки ще познае и себе си, защото там за едно семейство от Западна Украина, което в пригранична зона ходи да печели пари зад граница. Така, ще ви кажа късо историята и там се развива голяма драма на фона на Коза Маланка, на нашия обред, който ще видите там напълно в филма. И така, до скоро. Не ви казвам чао, довиждане, до скоро, до много скоро, до утре. Утре заповядайте на дискусия, ще имаме за културната дипломация. Всички дискусии ще са в културния център Г8, имаме страхотни теми, страхотни спикери. Разгледайте програмата на сайта и на нашите страници. Чакаме. Браво, Таня!